Oh, let's break it down. Are you excited? I will protect the innocent. The innocent, you see, the innocent. You're a fucking bitch. I saved your ass, bitch. Dat zit toch weer gewoon de muziek. Ja, am putut ca magul ta fara le tiaște ta. Am prea multă, da? Хакваш всички и не могат да използват способностите си. Survive, survive, I have wood. Култура ми яко пати. Ран, Луси, ран, ран, ран. Ооо, те ще ми влезе и дадат какво няма към къде. Look at my horse, this is amazing. Give it a lick. This is amazing. Дай, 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 браво, бе. Нищо не обидно, браво, бе. Видях ли къде е? Yes. Охо-хо-хо, как я надъних. Не починаме, пиш. Аз я надъних брутално. Бъде, аз ако направя монтаж, твоето оригване ще даде едно видео минутка някъде. Нали? Чакай, че не слушам. Ебати как си спадях бутли. Че си отворил бутата. Горе има някакъв ерас. Да, видях каубоя. И той ме видя. А успокой се, бе, бъчво. Ууу, аз съм плей от гейм. Ей, фак! Още една митрия. Get wrecked, бич. Get wrecked, бич. Ай, е топът дефенс да играй, майд. Ей, аре ме заснемеш. Аз съм главната роля. Искаш експлози. Да, видеш ли от там ли? Е, откъдето ние нападахме, пич? Забрави ли вече? Ще гледах. Да. Смиш ултър? Ултър, ти какво си? Ставаш на танк подвижен. Ставам в танка. И Ханзо просто ми го надъни. Биш ли за Ханзо, I guess? Абсолютно. Биш ли ултър на този герой? На кое? Е, просто пускаш лохак. Е, така спечели игра, бе. Е, така си играе, бе. Слохак. Слохак. О, и аз съм плей в гейм, браво, бе. Е, биш, не съм аз уриг. Той е тука, бе. Кой, Методе ли? Ме, да. Заедно сме при спон, така че. Дръж таз маймуна грозна. Кил харам, бе. Убей го. О, фак, ооо. Дай ме, дай ме, Луси, мек ми правот. Защо съм зареден? Еее! Ай, бъдем само дебели хора. Ма ти нима изек ми ти си дебели. А, добре. Методи, остана избреш ти някой дебел. Маймуната! Маймуната не е човек. Ние сме като много моята шантава сбирка идиоти. Махай се, мексикано. Ще се зревя. Добре, убих един поне. Good job. Е, тука се фърлих с Уинстън, веднъж без диска му извънка. О, каза стана хубаво. Ева ми тич, чакай, ява, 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 ява. Браво, бе, Луси. Бате, кой ме фърли във въздуха, бе, бас? И да. Тук не чуш, че нищо не им пър. Ами, възможно е. What the fuck, бе? What the fuck, бе? Мене ги бе, му бе, да, бе, бате, къв е толкова с не, бе. Ууу, сега знаеш какво мога да ще пусна? 4 срещу 4 Team Deathmatch. За теб съм. Ео! Бате, това се прави, къде се уби? Е, бате. Е, бъл, бе, гнидо. Готово, добре. А, фак!
Ох! Това напало го усетих. Ох! Много добре го усетих. Ох! Е! Топа и тоя танк. Не, честно. А не, ти път с бръвето. Е, така се каза убийство. Не, с мен има. А, тъпа топка! Нищо. И то си интенс. Близко бяхме. Аз ако трябва да бъде честен, очаках много по-зле. Страхотно. Сами сме. Не, ще си спечелим, бе. Топа. Топак. А, намериха се хора. Kill them. На здраве. Това беше кашлите. Да. I'm sorry. Оооо! Ето как се снайпа. Аз съм по-добри снайпер от нея. Гледай ги. О, момент, ако така успя да настроя играта, ще е много равностойно. Не, с байгерите оправим, бе, давай. Та байгерите откъде трябва да бъдат. Алио! Значи чакаме вие да ни намерите, защото ние не можем да ви намерим. Евате, евате, евате. Не бягайте. Някъде избягате. Ееее! Ееее, убива, бе, браво, бе, Георги. Кетрек, пич! Ако искате да се разменим... Шо? Това не страх ли? Уу, бача, аз мога да лечу. Да. Но умря. Оля, гледам как минаш през ракетите просто. Митич, къде изчезна, бе? За тера съм, бе. Тера съм, бе. Браво, бе, бай, гей, гей. Вземи си ти някакво такова пръсе, бе. Въобще те пръсета няма, те са мелета, бача. Бе, пръсе пава. Аз какво напри ти, бе? Никто. А, каме се, каме преба лута. Не хочеш никъде, бе. Пръсе пава, бичуес. Аре, лати ми, бе. Where's the bitches at? Ай, къде сте, бе? Не знам, ама всички ме бият мене в момента. А, ти е гадно. Surprise, motherfucker! Surprise, motherfucker! Не? Нима бити трима, брат! Да, бе, бе, това замързваща гад. Две оцели, кучко! Ох! На мен ли ми говориш така? Не, на прасето! Съм кучка, бе, съм прасе. Абе, абе! Какво, бе? Не! О, фак, кой ме стънна? Кой ме стънна? Ааа, Луси! Здрасти, бе! Ревен! Кой ще... Ааа! Ева, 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 ева! Всички повлетящия холандец! Що за... Ти е трейтър! Аз викам още малко и да почнем някакъв друг мод. А, ти страх ли? А? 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 Пусти! Не! Няма не. Целия! Стуни! Не! Не аз телепортваш. Ох, не! Чао! Бе, вай, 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 вай. Просто даже не мога избягам от всички на мъжалко. Трейд се му. Патко! Скри са. Патко, ти сериозно ли? Finally, revenge is mine. Be back. Вай, вай, вай. Ей го пак, бе! Айде, ме, той деца имаш вече по-равностоен шанс. Това смешното е, че е дебело и... Са, бич! О, не, Георги, ела ми тука, ела ми тука се. Махти се! Ела ми тука. Махти се! Не, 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 Георги, умря. Всички по Георги! Всички по Георги! Спри, бе! Ела, ела, ела. Това на мен е къси. I'm sorry! Ей, той стана там. Всички по Георги.
Ще го запомня с това.